Здравейте, приятели! Днес ще редим купчета, но нали, ще правим чалендж, ще наредим, нали, чалендж ще правим 2 по 2 скюп и 3 по 3 оригинално купче и Дайан Зенче. Сега, ето го купчетата. Ето го, чакай да махнем очилата. Ето го. Его и Дайан Зенчето, оригинално я виждате, само че махнах етикета. И днес, нали, ще ги нареждаме. Така, ще започнем 2 по 2-то. Да го оставим тия тук. Чакай, че не знам как ще гледате. Ще гледате и тъй. Така, разбъркахме го. Сега правим формулите. Брат, вие не виждате. Ето. Така, виждате, нали? Да. Така. Сега правим формулите тук. Малко нещо, тук е голямо нещо. Ето наредих. Сега ще нареждам тръпотито. Ето наредих, сега започвам да го нареждам. Приятели, сега нареждаме. Пишете в коментарите дали ще искате още такива нареждания. И докато не забравя, дайте по един лайк, абонирайте се много в канала и ще бъда много благодарен, ще ви следвам. В описанието ще задам инстаграма, месенджера, ако искате, и нареди купчето. Сега малко почивка за скюла. Малко почивка. Чакайте. Сега започвам да редя скуп. Разбърквам го хубаво. Така, разбърках го много хубаво. Сега започвам да го редя, да не си губим времето, защото видеото ще стане много дълго. Ако искате дълги видеа, може да ми кажете долу в описанието.
Така, нареждам го. Нареждам. И готово, направих го. Готово е. И